Така се наказват телеграфирани кикове. Никола Дипчиков и Виталий Слепенко започват мача в отворен гард, тъй като Дипчиков е в типичния си обратен гард, докато Виталий Слепенко е с нормален. Тази позиция оставя само на ефективна мишена за лоукик, вътрешната част на предния крак. Дипчиков добре знае това и е готов да контрира с ляв още първия кик на Руснак. Слепенко има опасния навик да стъпва напред с левия си крак и предварително завърта торса преди да ритне, като използва същото движение и за финт. Когато Руснакът рита без телеграфиране, Дипчиков не успява да отвърне. Никола бързо прочита този алгоритъм, игнорира финтовете и е накосан от тежко попадение след контриран ритник. Секунди по-късно Слепенко повтаря абсолютно същата грешка. Дипчиков реагира мигновено, стъпва навън с предния крак, отваряйки по-добър коридор за задната ръка, фаща ритника, убивайки баланса на Слепенко и изстрелва поразяващ ляв в откритата цял. Последва още един ляв чук, който довършва срещата.